Здравейте, колеги! В днешната лекция ще разгледам две теми. Първата тема е свързана с 3D скиците и методика за създаване на 3D скици. Втората част ще бъде свързана с заварени конструкции, като в момента, в който започна да работя с заварените конструкции, ще ви покажа някои важни елементи при работата с тях и ползата при работа с тези заварени конструкции. Така че аз преди да започне лекцията си подготвих някои от нещата, които ще ми бъдат необходими, тъй като времето, което бих отделил, ако правя всички тези неща, които съм се подготвил, нямаше да ми стигне за цялата лекция. Така че в крайна сметка какво съм направил? Имам множество пленове и множество скици, които са ми готови. Ще ги визуализирам една по една и ще обяснявам какво съм правил. Фактически, техническата система, която ще изградя, е едно шаси на кола от GT4 сериите. Шаси с ролбар. Фактически, това е цялата конструкция, която държи автомобила. Фактически направата на ролбар за укрепване на автомобили, на състезателни автомобили може да се използва по подобен начин. Така че имам стандартните равнини. Тук съм направил една допълнителна равнина, която е на разстояние 180 мм спрямо по-ниско от топ плейна, тъй като съм избрал нулевата точка да се намира, origin point да се намира на точно определено място в автомобила. Така че може да приемете, че това, което ще показвам от тук насетне, е основно, може да се прави и в топ лейн, не е задължително това слизане. Имам създадена първа скица, сега ще я отворя и ще я обърна към себе си. Това са най-важните елементи по основата на шасито. Какво представляват те? Има конструкция, в която се намира водача, тук има зона, където се намират педалите на автомобила, съответно и закрепването на другите елементи. Важно нещо, което искам да коментирам при изграждането на една такава сложна схема, която след малко ще видите, е да запомните най-важното, че не трябва да се опитвате да реализирате всички пространствени конструкции в една единствена скица. Може да използвате 2D скици, може да използвате равнини към тези 2D скици и също така може да използвате и точно определени 3D скици, които да ви помогнат. В случая аз съм използвал една комбинирана техника за разработване на шаси и ролбар за състезателен автомобил, като най-важните елементи са изведени ето тук с тези уразмерителни линии, които биха ми позволили, ако е необходимо, да променя някои от параметрите по шасито, да удължа някои от елементите, да го скъся и така нататък. Биха могли да доведат до много бързо и скоростна промяна на самия автомобил. Сега ще изляза от скицата. Приемете, че всичко това може да бъде направено на ръка, само с линии в 2D скица в равнина топ. След като съм готов с тази скица, аз ще я визуализирам, тъй като при мен е скрита. Извинявам се, ще я покажа, но самото показване. Сега тук първо ще премина да скрия тези скици. Тук имам готови поредица от скици, които ще ги скрия и ще направя така, че тази, която е първата ми скица, да я покажа. Показването става от ето тук. Съответно ще кажа, че искам да се виждат скиците, когато работя. Така че започвам с тази скица. Само за секунда обаче трябваше да се визуализира. Не мога да преценя защо не се виждат.
Натиснах погрешен бутон. За да... Така, нека да кажа чист. А, ето тук се, извинявам се, View Sketch. Така, понеже всички скетчове се отвориха, аз ще ги скрия повечето от тях. Ще използвам върху Show и после ще използвам Hide. Така. Явно една по една ще трябва да ги скрия, тъй като... А, имам множество. Тези са скрити. Имам и равнини. Така, скрити са. Така. Поскри доста скици. Сега ще скрия и ето тези. Защото искам да се движа стъпка по стъпка. Така. Виждате каква сложна плетеница се беше образувала. Така, приемаме, че съм направил само първата си скица, ето тази, която е в момента визуална. И се вижда, това е основата на шасито. След това ще съм направил няколко плана, плейна, равнини. Ще ги визуализирам за кратко, за да обясня каква е идеята на тези плейнове. Само да видим, ето тук от този символ ще си избера да се виждат равнините. Само за секунда. Очин. Аха, ето тук горе са viewplanes. Фактически това са всички визуални равнини, които са създадени. Причината да има толкова много плейнове е защото много от тази скиците в тази голяма 3D плетеница са направени в, именно в тези равнини, като равнините са закачени по точно определен начин към първата основната скица. При това положение, ако промени нещо в първата скица, всички тези равнини ще се преместят. Така че в момента ще избера всички тези равнини, които имам, да не се виждат и ще започна да визуализирам една по една различните скици. Първо имам една скица, 3D скица, която е направена. Като за направата ѝ са използвани ето тези точки и някои характерни точки в пространството. Ще отворя скицата и съответно ще погледнем какви елементи имаме. Тук обаче нещата са, виждате, че са закотвени, което съм коментирал и преди, че никак не е добре да бъдат направени по този начин. Поради тази причина ще трябва само в тази скица да ви покажа как е добре да се процедира. Предполагам, че ето тук е отново една точка, която предполагам, че и тя е не, тя съвпада. Фактически търся ето тази точка, която предполагам, че също е да. Ето я котвата. Ще я премахна. И ще ви покажа как може да бъде уразмерена. Ето тук имам също една котва. Така, фактически скицата е построена в пространството, но реално за да мога да я уразмеря, ще използвам помощни линии. Ще използвам първо една Central Line линия, която ще бъде вертикална. Какво е важно обаче, може би да първо да използвам закотвенето, защото има опасност да раздвижа тази линия. Така че ще я хвана с ето тази осева линия, която виждам. И едва след като съм готов, ще премахна ето това закотвене. Фактически
Използването на котвата е удобно само когато оразмерявате. Така че следващата ми стъпка е да оразмеря първо ето тази височина. После ще оразмеря до примерно до ето тук отпред до характерна точка. Само че сега размерявам отново. Да. Ще трябва да размеря може би до ето тази точка, където е нулевата. И по този начин, задавайки два размера и съответно тази линия, ограничавайки я в пространството, получих ето това почерняване на линията. В случая сега ще оразмеря между тези две линии, като тук ще кажа, че тази точка не само има съвпадение, но и е средна. Сега, само за секунда. Да, този midpoint няма да ми се получи, тъй като това са две еднакви линии. Ето тук имаме, че е по хикс, че са тангенциални и че са пресечни. Единственото нещо, което е хубаво да направя, е да хвана двете линии и да кажа, че са еднакви. Тъй като тук имаме точки, които са част от тази линия, ще оразмеря от ето тук до ето тук размера и получих размер 360 мм. Съответно е хубаво да съобразим, че тук сигурно съм поставил котвички, ще ги примахна и ето тук имам котвичка. Можех обаче да направя нещо преди да примахна тези мейтове. Да прекарам една линия, която да премине през тези две точки. Като по този начин ще имам някакъв контрол и от тази линия ще прекарам още една линия, която ще бъде по ос Z. И я свързвам ето така. И едва сега ще освободя тези точки. Трябва да знаете, че когато трябва да създадете подобна структура, е добре първо да си построите тези помощните осеви линии, тъй като конструкцията, която ползвам в момента, ми позволяваше да работя, тъй като съм създал самата конструкция предварително и съм използвал тези заключвания. Сега ще задам и ето този размер. И съответно трябва да оразмеря и ето тази линия. Само трябва да проверя дали при оразмеряването тази линия е получила съответно along Y. Нямам along Y, ще го задам задължително. Виждате как ми се разпиля схемата. Сега пак да си проверя. Не по Y, извинявам се, по X трябваше да задам, тъй като тук долу са ми осите. Сега имам тези точки, те са ОК. Сега ми остават ето тези точки. Сега в момента пак ще ги захвана. Ще им задам на всяка една от тях да бъде закотвена и ще изградя ето тази помощна линия между тях. След това че какво ми избяга. Да, тук е ОК. Ето вече е тъмна. Отново хващам средата и отново слизам надолу към ето тази. И се оказва, че ето тук в този център е линията ми. Ще премахна това закотвене. И ето това. Така, тази линия е по Y, тази трябва да е по Х, ако я нямам, ще я добавя. Следващото нещо, което трябва да направя е да оразмеря
Само, че тук ще трябва да кажа, че тази точка, освен да съвпада с тази надлъжната, съвпада и с ето тази напречната. По този начин линията ми стана определена и остава само да я уразмеря в тази посока. И вече когато уразмеря и в тази посока, ще създам тази конструкция. Сега само искам да проверя нещо. Може би е изтървана. Да. Тази точка ми избяга. Ще я хвана с ето по този начин. Така, когато използвате ето тези помощни линии и съответно изграждате тази структура, може да бъдете сигурни, че ще получите правилна форма и най-важно симетрична. Да повторя, при 3D скиците, ако не съм го казвал, нямаме възможност да използваме симетрия. За да постигнем симетрия, ще трябва да използваме други елементи. Толкова беше за използването на 3D скици. Създадох една 3D скица, видяхте как я контролирах. Защо е точно там, на този етап няма да го коментирам. Ще започна да визуализирам следващите скици. Като тази скица тук е специално помощна и тя участва в изграждането на следващите скици. Само да погледна какво имам. Да, ето тук са изградени тези елементи в скицата, която създадох. Т.е. прекарана е една линия ето в тази посока. След това ще визуализирам ето този елемент, който е в предната част и играе ролята на един, ще го нарека правоъгълник, въпреки че това е частта, към която се закрепва предната секция на автомобила. Този автомобил е с разглобяема секция. Зона, където става свързването на елементите в последствие, за да се изгради зоната, където се намират краката на пилота. Следващата скица е отново помощна. Ето тук се намира, виждате, че има съвсем малко елементи, една точка, някакъв размер. Следващия елемент е така наречения заден ролбар, който се намира зад пилота. Продължавам да визуализирам, така, това мисля, че го визуализирах. Тук в предната част имаме, т.е. отстрани имаме една тръбна конструкция, която ни позволява да предпазим отстрани водача. Така. Тук нещо изпуснах. И продължавам с тези скици, като част от тях са направени в 2D пространството. Виждате, тези скици, които имаме тук, са 2D скици и те се намират в някои от равнините, които преди това създадох. След това имаме отново 3D скици, които са свързани с задната част, които оформят ето тези елементи и така нататък и така нататък. Сега ще хвана всички скици, които са до някъде и ще ги визуализирам. Така. Продължавам надолу. Ето тук се получи един хикс. След това имам следваща скица, която визуализирам. Друга скица, която е получена на базата на тази скица. Та само да проверя, да. И останаха последните ми скици. Фактически това е едно шаси, долната част, с ролбар за спортен автомобил от GT4 сериите. Тук има още няколко допълнителни линии, които трябва да се изградят, които са свързани с конструкцията, която е в задната част, но аз няма да го правя това нещо. Сега ще ви обясня, след като съм направил цялата тази плетеница, какво ще правя. Ами ще започна да работя с заварени конструкции. Когато работим с заварени конструкции, имаме следния избор. Някои от вас ще зададат въпроса, ами защо не си ги правя детайл по детайл и да ги сглобявам като асембли. Ще кажем, че заварените конструкции са вид
детайли, които са неразглобяеми в случая. Те не се получават при изработването си чрез някакво завиване, съответно занитване, а се получава чрез заваряне, т.е. конструкцията става неразглобяема. И поради тази причина в SolidWorks и в другите програми от този клас има модул, който се нарича Weld Metals, заварени конструкции или заварени метали. Weldment Construction е ето тук, има един таб. Ако случайно версията на SolidWorks, на която работите, не се вижда това меню Weldments, може да го включите за десен бутон върху надписите, примерно върху Sheet Metal или върху някои от другите елементи. Сега важно е да уточня, че Weldments или заварените конструкции ги са част от Professional и Premium пакета на SolidWorks, така че ако версията ви на SolidWorks е стандарт, може да нямате вътре Weldments като опция. Така че ако искате да я включите, посочвате някой, да кажем върху Future и откривате Weldments, ето тук имате и Sheet Metal, Multools, Surfaces и така нататък, които желаете да се виждат, може да ги включите, тези, които не желаете да се виждат, може да ги изключите. В случая аз имам Weldments. Самият етап е доста sample. Тук имаме възможност да стартираме 3D скица, ако ни е необходима. Съответно, бихме могли да започнем с изработването на самия Structural Member. Structural Member е опция, която ви позволява да стартирате създаването на тръбна заварена конструкция. Сега не съм много коректен, като казвам тръбна. Може би по-правилното да кажем пространствена заварена конструкция, в които могат да се поставят тръби, които могат да бъдат кръгли, могат да бъдат квадратни, могат да бъдат правоъгълни, могат да бъдат L-профили, това са така наречените винкели, могат да бъдат U-профили, на български са познати като C или P профили, могат да бъдат T-профили или могат да бъдат двойно T. Двойното T се използва при релсите. Така че първо имаме няколко стандартни профила, които стандартни профила, ако използваме други, бихме могли да модифицираме и да създадем и да използваме. В случая аз ще използвам тези, които са стандартни. И как става работата, но преди да стартирам модула, ще обясня как ще работя. Ще създам първо ето този елемент, който е предната част, фронталната секция на автомобила. Ще използвам 40 на 40 квадратна тръба. Ще създам и ето тези две вертикални тръби, които играят ролята на укрепващи. И едва след това ще създам основата на шасито и ще използвам само един вид тръба. А след това ще премина към втори вид, т.е. кръгла тръба. В първия случай ще имам квадратна, с която ще направя основата. А всички тръби, които са огънати, които трябва да бъдат огънати, ще бъдат направени чрез кръгла тръба с диаметър 40 мм. Така че аз ще използвам два вида тръби. Започва се с натискането на Structural Member. Когато изберете Structural Member, тук имате, трябва да изберете няколко неща. Примерно стандарта. В случай имаме два стандарта, ISO и ANSI Inch. Аз ви препоръчвам да бъде ISO. След това имаме SB и Beam. Имаме Rectangle Tube, имаме Square Tube, имаме Pipe. Ние ще работим с Square Tube, квадратна тръба, и с Pipe. Така че първото нещо, което е, ще си избера Square Tube. И тук имам размерите, които ще използвам. Аз ще използвам 40 на 40 на 2. Но виждате, че дебелината на тръбата е 40 на 44. Това ще ми позволи да ви
покажа как може да модифицирате някаква тръба, която няма. Примерно, ако ви трябва тръба 25 на 2 мм дебелина, може да използвате 20 на 20 и ще видите как може да бъде променена. Аз ще използвам 40 на 40 на 4. Когато избера 40 на 4, трябва да отида и да започна да посочвам тръби. Тъй като желая да направя тази конструкция на един път, ще забележите, че SolidWorks, когато изграждате такава конструкция заварена, ви позволява да правите, няма да го кажа квадрати, но множество тръби една след друга. И аз посочвам ето тези тръби. Сега, тук е много важно да променя ъгъла, тъй като не искам тръбите ми да са, искам да са по 45 градуса. Ето тук ще избира корнера. И този корнер ще се приложи за всички елементи, които ще създам от тук насетне. Когато приключа с този, да го наречем правоъгълник, ако се опитам да посоча някоя линия, друга, която не е част от този правоъгълник, а той може да бъде в пространството във всяка една посока, но трябва да бъде, точките му да бъдат свързани, и мога да направя затворен контур. Ако искам да добавя, примерно ето тези тръби, няма нужда да излизам от стартирания Weld Structure Member, мога само да кажа стартирай нова група. Ето тук имам група 1, група 2. Когато стартирам група 2, мога да добавя и други тръби. Ето тези две тръби, тъй като те са укрепващи. Сега искам да започна да правя ето тази фигура, тук имам един правоъгълник, който е грубо казано P. Натискам върху някоя от линиите, обаче тя нищо не се случва. Следователно трябва да натисна New Group и да посоча ето тази линия. После да посоча ето тази линия. И съответно нейната затваряща се част. Важно е да разберете принципа на създаване на тези конструкции. Тоест, след като съм направил тази конструкция и съм направил и този това P, ако искам да продължа да използвам този тип тръба, примерно искам да направя вече очертаването на ролбара, тъй като се използват ето тези тръби, така, аз ще използвам да направя цялата конструкция с 40 на 40 и след това ще редактирам тръбата. Създадох отново един контур, който няма нужда да, или не мога да затворя, или логически не е нормално. И поради тази причина ще направя нова група. Това са вече вътрешните плетеници. Тук трябва да внимавам, примерно тази тръба и ето тази тръба. Ще ги направя в една група. Сега много е важно да разберете, че линиите, вижте докъде стигат. Обаче тръбата се прекъсва точно до повърхността на другата тръба. По-късно, когато сменя тръбите, премина към друг structural member, ще забележите, че нещата се случват малко по-странно и почва тръбата да прониква една в друга. Ето тук обърнете внимание как тръбата опира. Реално тръбата, ако правех всеки един елемент по-отделно в отделен structural member, те щяха да проникват един в друг и нямаше да се получават тези изрязвания. Така, да се довърша работата. Готов съм с тази група, повече нищо не мога да направя в нея. Ще стартирам нова група и в нея ще създам всички напречни линии. Позволява ми да правя напречни линии, като съответно той съобразява, че тези линии, парчета ще трябва да бъдат изрязани. Виждате как жълтото превю показва, че тези елементи се изрязват. Отново стартирам нова група. Ето тук имам тръба. И понеже съм още същия structural member, виждате как тръбите сами се изрязват в правилната позиция. Сега, тук от тази страна ще трябва да направя, тъй като ако кликна ето тук,
няма да ми направи тази тръба. Поради тази причина, когато не ви се получава тръба, трябва да я посочите. Така, това е в основата. Имам ето тези тук две надлъжни. Ще трябва да стартирам нова група. Само да не посоча на друго място. Ето тази и ето тази. И получих основата. По принцип тук в предната част имам няколко тръби, които са 40 на 40 правоъгълни. Но ви предлагам на този етап да не я да не ги правя. Може би на някакъв по-късен ще направя допълнително. И приключвам с този structural member. Сега ще изчакам няколко секунди, за да се отвори. И ще ви покажа как може да се редактира тръбата. Много е важно ето тук да отидем където е structural member. Ето той описа square cube 40 по 40 по 2 по 4, извинявам се. И вътре имаме всички елементи като отделни тръби. Фактически Square Tube той вече ги разделил като елементи, които на по-късен етап мога да използвам. Съответно имам един скетч, който мога да редактирам, който се намира в първата скица. Сега ще се обърна към него и ще го видите. Фактически размера 40 на 40 е получен чрез задаване на равни страни. Съответно ще задам първо дебелината 2 мм. И тук закръглението ще го направя не 8 мм, а 2,5, тъй като на 40 на 40 закръглението 2,5. И фактически, ако имам нужда и както обикновено се случва, ако работя основно с тръби 40 на 40, ще е добре да ги направя тези тръби, тази тръба да се направя стандартна, тъй като ако погледнете ето тук, само че ще разширя малко дървото, 40 на 40 се остана като дължина. И по-късно, когато правите примерно чертеж на това изделие, тръбите ще излязат именно с това наименование 40 на 40 на 4. Затова е хубаво да се промени наименованието. Важно нещо, което трябва да кажем, когато създаваме в един structural member поредица от детайли, ще забележим, че всички тръби се изрязват правилно. Ъглово изрязване, тук няма проникване на тази тръба, тя стига точно до този правилник, който имахме. След малко ще видите, че това не се случва, когато стартирате друг вид, т.е. стартирате следващ structural member. Така че аз сега ще направя, ще стартирам structural member с кръгла тръба, Fi40, дебелина 2 мм, ще направя задния ролбар и след това ще направя тук предния ролбар и ще направя този хикс и ще ви покажа още няколко трика, като няма да правя задната част на тази сложна конструкция, тъй като времето няма да ми стигне, за да покажа всички неща. Не е необходимо да правим много сложни неща, но онези от вас, които си изберат да правят в личния си проект продукта чрез тръбна конструкция, ще могат да използват този подход за някои от елементите. Помнете, че дори една или две тръби да изградите, бихте могли да го направите и с плътно моделиране, но по-добрият вариант да го направите чрез заварена конструкция, ако наистина имате тръба, която се гъни, която се заварява и така нататък. Нека да стартирам следващия си structural member. Вече няма обаче да ползвам Square Tube, ще използвам Pipe. И в Pipe ще използвам, отново виждате, че нямам 40 на 40, ще използвам, да кажем, ето тази 33,74, която след това ще редактирам. И директно започвам да правя задния ролбар. Когато започна задния ролбар, отново спазвам същото правило. Само трябва да знаете, че при кръглите тръби те могат да бъдат гънати, докато квадратни и правоъгълни не могат да бъдат сгънати.
И обикновено един такъв рол бар може да се получи чрез гъване на специална машина или на специален ръчен инструмент, като се задават радиуси на огъване. Примерно този радиус на огъване, който имам тук, е 165 мм. Като тези 165 мм са взети точно от инструмента за сгъване. Тоест не мога да си избера произволен радиус на сгъване, а точно 165,1 мм е размера на инструмента, който може да сгъва 40×40 тръба. Така, докато още съм тук, ще стартирам нова група. Ето тук имам един хикс. Ще стартирам първата тръба и вижте, тя стана цяла. Когато стартирам нова група и посоча ето тази тръба, ще забележите, че тук тя се прекъсна автоматично. Това е защото съм в един и същи обект, един и същи structural member и той знае за всички други елементи. После ще погледнем ето тук в долния край и ще видите, че тази кръгла тръба е проникнала в квадратната. Но нека да довърша самия ролбар. Тук в задната си част има ето тази укрепваща група, на която обикновено се закрепват на състезателните автомобили, се закрепват коланите. И тя е необходима, освен от гледна точка на усилване на ролбара, е необходимо за да изградим, да поставим някои елементи. Така, ще продължа с тези тръби. Ще създам ето този преден ролбар. Като вървя стъпка по стъпка, тъй като ако прескоча някои от елементите, няма да ми се получи резултата правилно. Ето тази линия посочвам. Виждате как се заряза тръбата. Отново посочвам ето този радиус, който също е 165,1 мм. Тук имаме частично, тъй като линията беше разделена. Продължаваме нататък, до като стигнем до края на този преден ролбар. И съответно, ако кликна ето тук, няма да се получи нищо, затова трябва да бъдем много внимателни и да се движим точно по необходимия контур, дори ако е необходимо да се вървят стъпки по стъпки. Тъй като съм правил подобни шасита многократно, за мен не е проблем, но продължавам в същия structural member, не променям, не излизам. Ето тук имам една тръба, която да, излязох, но по-добрият вариант, ако искам да продължа, нека първо да редактирам тръбата. Това е в началото, там където сме започнали. Виждате, че тук размерите са дадени по друг начин. Сега ще задам, обясняват нещо, което ако желаете може да прочетете, но не е проблем. Ще задам и ето тази дебелина в рамките на 2 мм. И виждате, че тръбата вече изглежда добре, нормално. Имам ролбара и имам в предната част някои елементи. Сега тук имам едни тръби, които ще изградя. Ще изградя странична част, ето тук, но ще се върна в този structural member. Няма нужда да правя много structural member и да стартирам. Плюс това, забелязах, че когато работя с един и същи structure member, тръбите ми, да, ще трябва да стартирам. Не забравяйте, че когато посочите линии и нищо не се случи, трябва да стартирате нова група. Фактически, новите групи са повече за продукта, отколкото за самите вас. Преминавам през средата на ролбара. Посочвам ето тук този елемент. Така, виждам, че тръбата стигна до където трябва, нова група. И започвам да градя други елемент. Сега ще видите как ще се прекъсне, когато стигна до
тази тръба. Ето тук ще се получи едно прекъсване. Въпреки линията ми преминава през... Само, че не можах да натисна хубаво. Да. Се получава този ефект. Ще създам още една група. Ето тази линия. Ще създам още една група. Ето този елемент. Укрепващ. Ще създам и тук отпред. Ето тази. Само, че трябва да стартирам нова група. Тъй като няма да ме пусне да направя. Сега фактически направих само едната част, да кажем дясната. Тук имам един страничен ролбар, който ще изградя, за да използвам след това да изградя цялото шаси. Нова група стартирам. И вървя по линиите много внимателно. Хубавото е, че явно тук имам някакъв елемент, който не мога да посоча коректно. Да, посочвам нещо от друго. Възможно е да има някакъв дефект. Не знам защо не се добавя. Възможно е да имам някакво прекъсване, не мога да го установя в момента. А възможно е да имам и повторение на линията, така че аз ще се откажа от тази група и ще я направя от другата страна, като ще разчитам. Само не мога да разбера дали имам... Така. Ще отида от лявата страна, там имам също елементи. Въпреки че няма да се получи добре, нямаме ето тези две вертикални, но както и да е. Така. Започна компютъра ми да работи все по-бавно. Така, задължително нова група. Тук отстрани имам една линия, която свърза предния и задния ролбар. Това, което не ми позволи от другата страна да го направя. Ето това. Така, тук ми позволи да премина. Трябва да бъдете много внимателни, когато изграждате скиците си, защото ако имате някаква слабина, някакво повторение и не сработва Weld Metal Construction, ще стартирам нов. Ето тук. И ще направя и един страничен ролбар. Така. По принцип няма правилна или грешна позиция при създаването на самите ролбари. Ето тук имам един укрепващ елемент, който беше добре да създам и ще го създам. Да стартирам нова група, не съм го направил. Така, стигва до, ето, до тази тръба. Ще направя и тази тръба, която е отстрани. Така. Ще направя и ето тази. Тук, ето това трябва да посоча. Когато не го посочите правилно. Тук имам някаква осева линия, която съм използвал и фактически тя не ми позволява да продължа напред. Ще оставя тръбата при това положение.
явно имат допусната грешка. Мога на по-късен етап да се върна и да редактирам тръбата. Сега какво е важно да кажем? Местата, където са се събрали тръби от различни, да кажем, ето тази тръба, виждате как прониква в квадратната тръба. Тогава ще използваме така нареченото trim extent, т.е. отрязване и, или удължаване на тръба. Когато използвам trim extent, първо си посочвам тялото и после си посочвам начин на отрязване. Може да бъде чрез face или чрез body. В повечето случаи face свършва работата. Когато изберете, се появяват два, ето тези два елемента и един казва body 1 keep или body 1-1 discard. По принцип трябва това, което е навлиза в тръбата, да е discard. Ако искате да ги размените, кликвате върху discard два пъти и тук кликвате два пъти и сега ще запазите този вътрешния проникнали елемент. Така че ако искате да бъде правилно, ще трябва да този, който трябва да липсва, да пише discard. Премахването му става така. И след като направих това отрязване, тръбата ми стига точно до там, където трябва. Тук имам същия проблем, като най-важното е, че всички кръгли тръби, които отиват към това шаси, оказват, имат нужда от такова подрязване, така че аз сега ще си изключа скиците да не се виждат, тъй като е по-лесно да видите за какво става дума. Тук виждате как се е получило едно слизане надолу. Това слизане ще трябва да го оправим, независимо че са били в една група. Тези тръби не се свързаха, понеже за тях това не е естествено нормално свързване, както аз съм го направил. Така че първо нека да отрежем тук долу, където е по-лесно. Избирам си командата. Първо тръбите, които ще режа, тази тръба, тази, тази, тази и ето тази тръба, плюс тази, която е отсреща, е тази. И избирам Face, няма значение коя тръба ще посоча, може да е равнина, може да е някакъв друг елемент. Съответно имаме, ето тук има Keep, казвам ми, че тук долу няма да пази, обаче тук ще го пази. Трябва да огледам тези, които, ето тук имам отново Keep, тази е, пазим. Тук долу е дискат. Тук е да. И сега, когато кажа ОК, мога да гледам тръбите как изглеждат. Да, вече няма проникването. Всичко е ОК. И сега остана да оправя. Ще оправя фактически само една от тръбите. А именно ето тук, където нещата не са ОК. Сега ще направим едно рязане, удължаване с боди. Избирам си trim, избирам ето тази тръба, а ще бъде срязана с тази. Първо ще изпробвам с как работи с боди, извинявам с face. Виждате, че се появиха множество елементи, това е keep и съответно ми предлага ето тук вътре също да го запазя, тъй като той не може да прецени докъде достига тръбата. Така че сега да пробваме с боди. Когато изберем Body, виждате тръбата как остава в пространството, така че може би по-добрия вариант е да изберем Face, като съответно да, ето това нещо, му кажем, че не го пазим. Сега тук има, за да се получи добро решение, може би трябва да се оправи 3D скицата, има някаква грешка. Съответно, за сега ще го оставя така. Какво е важно да кажем, че освен това, че мога да отрежа тръбата, тук може би трябва да оправя скицата за самото навлизане, тъй като предполагам, че линията не достига до другата тръба, става чрез удължаване, но все пак виждате как тук се заряза.
И по същия начин и тук са нещата. Първо тази тръба ще се удължи и ще стигне до този ъгъл или ще отиде ето тук някъде. Това означава, че съм допуснал грешка при направата на скицата, но виждате, че и предния ролбар стана окей. Понякога избора дали да работите и да създадете само от едната страна конструкцията, каквато е в случая, примерно ето тази тръба е създадох само от едната страна, съответно ето тази тръба също е само от едната страна, бихме могли да използваме тук в случая right plane и да си посоча ето тази тръба, евентуално и ето тази. Само че тук, когато правите mirror, трябва да знаете, сега тук какво има, само реално в Wealth Metal са тези три елемента. Wealth Metal автоматично се стартира, имаме фактически Structural Member и Trim Extend. Може да използваме Extruded Boss, тук имаме End Cap, който ще покажа след малко как работи, ще го покажа на тази тръба. Фактически са само тези три елемента плюс тези два, като End Cap е да направите капачки, това са укрепващи ребра и това е указване как да стане самото заваряване. Но може да пробивате, да правите отвори, да създавате референс равнини, т.е. Wealth Metal е основно 3D конструкцията и следващата стъпка е самите тръби и вида, техния вид. За да направим Mirror ще отида ето тук, когато избира Mirror, по-интересното е, че не трябва да избирам Futures, а трябва да избира Bodies, тъй като това са бодита и вече когато ги посоча тези бодита, те ще сработят. Каква е разликата между Future и Body? Тук имам, само да погледна, превюто ми е частично. Когато избира пълно превю, нещата малко по-добре изглеждат. Също така и ето тази тръба искам да бъде направена. Когато кажа ОК, обясняваме, че компютъра ми е на границите да работи. Можех да вкарам в мирора и тази тръба, така че стремете се да не използвате много тримове, тъй като в по-семпла конструкция това няма да е проблем, но когато изберете по-сложна конструкция, ще имате проблеми с откриването на правилният трим, на правилната конструкция и така нататък. Въпреки не е проблем да отидете да редактирате ето тук, като изберете тръбата и да кажете Edit Future. Така че при заварените конструкции това е полезното, че може да създадем тръбна конструкция, която е заварена и най-важно тръбите да са обрязани. В момента в Русе знам за поне за три фирми, които могат да режат тръби на лазър, което означава, че ако ви им подадете ето тези поне правите тръби, които нямат огъвания, тези, които огъвания, все още не съм чувал за фирма, която да притежава такъв инструмент, но в интернет може да откриете клипове за така наречените тръбогибове, които основно работят с тръби, било то квадратни, правоъгълни или кръгли, без отворени профили. Самия лазер има устройство, което сгъва и изрязва в краищата елементи, като тези елементи могат да бъдат краищата на самата тръба или да коментираме, че това може да бъде някакъв отвор за поставяне на втулки и така нататък и така нататък. След като имаме тази конструкция, да повторим, че ето тази тръба, която тук имаме в пространството, е една самостоятелна тръба и съответно ето тази, която е, ще наречем лява тръба от предния ролбар, също е самостоятелна. Сега ще ви покажа как може да експортирате детайли. Като детайлите могат да бъдат само един сегмент от конструкцията или да експортирате цяла
такава тръба, на която в последствие да направите чертеж. Фактически, когато стигнем до чертежите, аз отново ще се върна на тази конструкция, така че сега ще я запиша и там ще ви покажа как се изваждат тези детайли, как се правят чертежи. Сега ще ви покажа само как се вадят, как се вади една тръбна конструкция, която може да бъде изработена от едно парче тръба. Примерно задния ролбар може да бъде изработен от една тръба. Това става последния начин. Избирам си един от сегментите, няма значение кой, и кликвам с десен бутон. Отваря се едно контекстно меню, само че в случая... да, ето го. Сега ще потърся... Аха, аз го видях, само че то ми се премести някъде. Insert... Insert into new part. Сега важното е тук, когато стартирате, да знаете, че в момента сте избрали само този участък. Ако искате към него да добавите и други елементи, трябва да ги селектирате. Когато ги селектирате, от тук насетне те ще бъдат като един детайл. След като сте избрали всичко, което ви трябва, казвате ОК и софтуера отваря нов парт. Предлага ви за името, аз ще напиша Rear Rollbar, заден Rollbar, като сега ще ви покажа една особеност, която е свързана с това, че този елемент беше леко наклонен, така че ако го погледнем в Right Plane, той е наклонен с едни 7 или 8 градуса, които, ако се опитаме в последствие да му правим чертеж, би могъл да сработи и да направим чертеж, но сами разбирате, че това не може да бъде от стандартна заравнина. Единият вариант да му направим правилен чертеж е самия детайл да го преместим. Втория начин е да използваме възможността да създадем една равнина, която преминава през ролбара или и да съответно да застанем срещу този ролбар, тъй като ако използваме или фронт или топ, имаме едно усукване на конструкцията и това е опасно. Сега ще ви покажа как може да направите завъртене на тази конструкция. Първо ще проверя колко е разстоянието между тези елементи. Виждам, че е 1430, което означава, че мога да направя една окръжност, която да бъде на половината от 1430. Така че в Top Plane стартирам една скица. Сега за въртането ще използвам една хитрост. Сега се намирам в долната част. Ще създам една окръжност, която ще бъде с размер 40 мм. Не е задължително да бъде с размер 40, но аз винаги предпочитам да го правя с размера на тръбата. И съответно ще направя тази тук имаме една вертикална линия и съответно ще отида ето тук. Сега мястото, където ще поставя, може, бих могъл даже да премахна ето тази линия и да кажа, че искам тази точка и точката, която имам ето тук, да съвпадат. Съответно, да кажа, че този размер е 1340 разделен на 2. Сега можех да поставя окръжността и в нулевата точка, но нека да не го правя, а само така. Създавах тази скица, поставих кръжността ето тук, приключвам с скицата. Сега, понеже скиците ми са скрити, ще трябва да отново да покажа. Завъртам и ставам такова положение, че да виждам и скицата и моята тръба. И сега ще ви покажа един така полезен метод за местени на фьючери в SolidWorks, особено в парт моделите, които имаме.
Това става последния начин, чрез като отидем в Insert, имаме Features и ето тук в долния край имаме Move Copy. Показвах ви тази команда и през предходни лекции, но сега ще покажа как ще премести цялата тази конструкция. Избирам се Move Copy. Важно е обаче да знаете, че тук всеки един елемент е отделен. Затова, когато ще местя каквото и да било, ще трябва да хвана абсолютно всички елементи. Това е в този прозорец, който е в ляво на екрана. Така, хванати са всичките ми елементи. Мога да ги местя чрез ето тези, да кажем, оси и този триъгълник, т.е. да правя въртения около X, Y и Z. Но аз ще избира Constraints. Constraints, това са връзки между елементите. Те са като мейтовете, като релейшените. Фактически Constraint като понятие го има в CATIA, което замества релейшените в скиците. Така че тук ще се избира. Първото нещо, което ще избира е ето този елемент, Face, и ето този кръг. И вижте какво се случва. Само че не съм си избрал елементи, които ще се върна и ще посоча и тях. След като преместя, тъй като окръжността е перпендикулярно на топ, то преместването на всички тези елементи, ако ги погледнем отново в Right Plane, ще видите, че ролбара се е изправила. Ако го погледнем в Front, отново е изправен. И ето тук имам един наклон, т.е. нека да го погледна отново от Right. Имам този наклон, който е свързан с тези 7-8 градуса, които са наклона на задния ролбар спрямо основата на шасито. Така че ще го запиша и този заден ролбар. Сега самото преместване е една опция, която тя физически не е преместена, само визуално. Ако потисна тази опция, ще видите как ролбара ми се премести назад. И съответно, ако активирам преместването, така че това преместване, скалиране, което можем да добавим, това са временни опции. Те не се налагат върху обекта и оттам насетне той да остане неизползваем. Какво е важно при тези конструкции? Важното е, че след като направите отделните елементи, може да им направите скица. Освен скица, може да след това да направите и една сглобена единица на самото шаси с всичките му елементи, за да може да получите в това assembly, да получите така наречения Bill of Materials. По принцип, заварената конструкция също може да създаде една таблица, която ще ви покажа в една от следващите лекции, мисля, че не следващата, по-следващата, в която ще коментирам как се правят чертежи. Но за днеска свършвам с Weld Metal конструкциите и ще коментирам нещо, което е свързано с вашата лична задача. Днес няма да правя нищо, тъй като все още очаквам от вас да заявите скиците на тези лични проекти по темата, която сме уточнили. Не само ще коментирам няколко елемента от тези лични задачи. Но да приключим, имам този детайл. Той е получен на базата на заварената конструкция. Фактически всички от тези неща, които могат да се изработят заедно, примерно искам да изработя ето тази тръба, мога да я пусна тази тръба, която направих като хикс, фактически вече е разделена. Съответно самата тръба, нека да я експортирам, за да видите какво представлява. Тя е с всички тези зарязвания, които ако подадем към един тръбен лазер, ще може да отрежете краищата, да подадете на лазера, той да изреже ето тези неща, или пък да направите шаблон за тази тръба, да я срежете
и съответно да дадете на майсторите, които на ръка да си маркират ето тези отрязвания, които отрязвания гарантират, че тази тръба може да бъде поставена само на едно място в тази пространствена конструкция, а именно единият край да отиде в, примерно ето този край да отиде в към ъгъла на задния ролбар, а този да отиде към средата на хикса, който сме изградили. Окей. Толкова за тръбите. Връщам се отново към онази част от шасито, която изградихме. Повтарям за възможността да използваме различни видове тръби и профили. Не само тръби затворени, но и профили. И да изградим една заварена конструкция, която заварена конструкция да ни гарантира всички тези елементи. Т.е. ако кажем, отрежете ни едно такова парче с такъв ъгъл, т.е. две такива парчета, две такива, едно такова парче под 45 градуса, след това можем да сглобим ето тази рамка без никакъв проблем. Именно това е ползата при използването на заварени конструкции.